беше екзархията на Ортакьой, оттам се замести тук. И дойде тук на Шишли. А кога е дошла по него време ли? 1890. 90, да. И тогава имаше един параклис. Тук гледаш, градина беше. Да. И направи черква после. Сега е тук на българите православните, центъра тук е. От цел Истанбул идва там, малко останахме, далеко е разстоянието, остареха. 500 човека? 500, 600. А преди 30 години колко бе? Преди 30 години, да ти кажа, 16 000 бе. 16 000 и са за 500. Какво стана с тия хора бе? Избегаме бе. Комунизма бе на България. Ема тук не е комунизма. Тия шурма е българско граждане. Избегае. Заминаха. Бо ти казвам преди доста години. Изумреха хората, заминаха за Америка, за Канада. Останахме. От 16 500. Да. А вие сте потомци на онези българи, нали така? Е? Цариградски потомци, но нези цариградски българи. Да, баща ни наш има дойден от Македония. Македония, егейска, ама българи. Ама и той от нас, аз съм от Македония скоро. А, да, да. Къде от егейска Македония? Ние тук повече македонци сме, българи от България нямаме. Да, да, и моите корени са от егейска Македония, от Кушница там. Не, ние Кушница село е. Ами планината е Кушница, сега се казва Пангела по-гръцки, може би. Точно е? Близо до Серес, Сиар, да, северна Гърция. И ние от тази страна, не? Ама ние... кога дойде баща ми? О, баща ми на 21-ва. 21-ва година. А откъде? Откъде там са дошли? От Македония. Нашето село, не можем да ти кажем. Комуничево се казваше. Комуничево се казваше. Комуничево. Комуничево. Да. А баба ми от... Забравя. Такво, черешница. Черешница. Андон Бирас Гездирсин. Ние сме българи. Да, не, Македония по-късно я създадоха комунистите в Сърбия. А, в Югославия, да. Ние българи сме. Македонче, девойче. Как не сме македонче? Сега бирдега чиста. Ние чисто българи. Ама сме македонче. Българи, македонци също. Българи, македонци също. Защо говорим български? Василий, един гръцки министър сега по интернет пишеше и каза на македонците, вие вика българи сте, вика, какво да правите? Елия... Да? Да? Да, правото това е. Правото това е. Баща ми беше... Учител ми беше, да. Директор и учител беше на българското училище. Те турски граждани на българското училище, аз не можах да не отидете. Не ме замах. Аха. Добре, да, ама вие идвате от Гърция, нали така? Не сте ли с гръцки паспорт? Има и гръцки паспорт. И сега. Ние когато дойдохме, там беше Османска империя. А, окей. Разбрах. Тия ще дойде от морето, от гръцката ея. Гръцки паспорт бе. Тя ще дойде с автобуси. Автобус нямаше я тогава. Влак, трен. Влак, тя български е гръцки. А кога година са дошли тук? На 21-ва. Не. Това да не са бежанците. 910-та. 10-та, 11-та. Този гъч почна от 1850-60. От тогава почна. О, много стара. Сетте пак са върне назад. 40-50 хиляди бе българи на Турция. Защо ти казвам на тези? 17-16.